Здравейте и добре дошли отново в The Forex Academy TV. Днес ще разгледаме моментната ситуация при долара. Това ли е неговият край? Американският долар е доминиращата валута в света от десетилетия, но в момента той е подложен на натиск, какъвто не сме виждали досега. Това ли е началото на края за долара? Нека разгледаме причините за проблемите на долара и какво може да означава това за вас. Защо доларът пада? Първо, нека разгледаме основните причини за текущия спад на долара – инфлационен натиск. Инфлацията в САЩ през последните години беше по-висока от очакваното. За да се справи с това, Федералният резерв агресивно повишаваше лихвените проценти. Въпреки че това първоначално подкрепи долара, а и в последното 3-месечие Федералният резерв започна агресивно сваляне на лихвените проценти, дългосрочните ефекти сега понижават цената. Глобална дедоларизация. Все повече държави се отказват от използването на долара в международната търговия. Например, Китай и Русия търгуват със свои валути, а държави като Бразилия и Индия обсъждат подобни стъпки. Това отслабва глобалното търсене на долара. Нива на дълга на САЩ, националният дълг на САЩ, вече е над 30 трилиона долара и расте. Инвеститорите стават все по-загрижени за способността на страната да управлява дълга си, което намалява доверието в долара. Кратко прекъсване, за да ви напомним за нашата абсолютно безплатна телеграм-група, където споделяме нашият седмичен watchlist, обучителни материали и сигнали. Линк в описанието. Геополитически промени, геополитическите напрежения, като войната в Украйна и напрегнатите отношения между САЩ и Китай, карат други нации да намалят зависимостта си от долара. По-мек подход към митата с Китай. Наскоро доларът спадна още повече, след като Доналд Тръмп намекна за по-мек подход към митата с Китай. Това предполага потенциално облегчаване на търговските напрежения, което може да повлияе на търсенето на долара като валута убежище. Най-лошата седмица от ноември 2023 година. Добавяйки към натиска, доларът е на път да отбележи най-лошата си седмица от ноември 2023 година. Този рязък спад подчертава нарастващите предизвикателства и сигнализира за промяна в глобалното възприятие за долара. Как това влияе на света? Спадът на долара не засяга само САЩ. Той разтърсва глобалната икономика. Ето как. Развиващи се пазари държави, които разчитат на дълг в долари, усещат натиска. Докато доларът отслабва, техните дългови плащания стават малко по-лесни за управление, но несигурността вреди на инвестициите. Възход на алтернативите. Валути като китайския юан и дори криптовалутите набират популярност като алтернативи. Държавите от БРИКС, Бразилия, Русия, Индия, Китай и Южна Африка дори обсъждат създаването на нова резервна валута – злато и други активи. С намаляването на доверието в долара, много инвеститори се насочват към злато, стоки и дори биткоин като безопасни убежища. И така, как това ви засяга? Ако доларът продължи да пада, вносът може да стане по-скъп. С отслабването на долара, стоките, внасяни от други държави, може да поскъпнат. Това включва ежедневни продукти като електроника, автомобили и дори храна. Спестявания и инвестиции. Ако държите американски долари или активи, деноминирани в долари, тяхната покупателна способност може да намалее. Може би си струва да обмислите диверсификация на инвестициите си в други валути, стоки или международни акции. Може ли доларът да загуби резервния си статус? Сега големият въпрос. Може ли доларът да загуби статута си на световна резервна валута? Въпреки че не е невъзможно, това е малко вероятно в близко бъдеще. Доларът все още доминира в световната търговия и нито една друга валута няма същото ниво на доверие и ликвидност. Въпреки това, продължаващата промяна към многополюсен валутен свят е нещо, което не можем да пренебрегнем. Ако САЩ не се справят с фискалните си проблеми, тази тенденция може да се ускори. Какво следва? И така, това ли е краят за американския долар? Вероятно не, но неговата доминация е подложена на предизвикателства, каквито не сме виждали досега. Независимо дали сте инвеститор, бизнесмен или просто човек, който се опитва да разбере икономиката, е важно да сте информирани и подготвени за това, което предстои. Благодаря, че гледахте. Ако това видео ви беше полезно, натиснете бутона за харесване, абонирайте се и ни кажете в коментарите
Смятате ли, че доминацията на долара е към своя край? Ще се видим в следващото видео.